каква е формулата за това изкуството да стига и да бъде разбрано най-много, възможно най-много от публиката? Ами аз мисля, че преди всичко, всичко, което прави човек, трябва да бъде истинско. Те и двамата започнаха в тази посока и аз също би го допълнил, защото... Косматния микрофон, а не? Чисто файл, не мога. Да, нашия стремеж всъщност от самото начало е било да правим това, което идва отвътре, без да търсим непременно да бъде комерциално. Тоест да не слагаме някакви маски. Или да го вкараме в някакви рамки. Някой път ни питат какъв е вашия стил. Ми стилът е това, което се събираме, правим заедно, това, което ни харесва. Нали? Това се вижда и се усеща от хората. И понеже ме прекъсна така грубо, сега ще ти го върна с една идея, която да дам на Forgiv. Ако примерно Десислава или Софи Маринов възпечелят, няма ли да ви се ще да замените ето това момиче тук, отдясно, дето ми седи, с една от тях двете, например? Веднага правим замяната и заминаваме за Баку. Просто мисля, че това е... Ще прощаваш, Алекс, нали? Шикова се, разбира се. Аз съм толкова лесно заманима. Забравете това, което казваме до тук, ние сме меркантилни. Аз съм толкова лесно заманима, хора, спасете ме, моля ви се. Да, просто ние сме модерни, такъв е света, в който живеем. Да, не, да кажа шегата на страна, разбира се, че няма да има така замяна, нито каквато и да е друга замяна, защото именно тази формула в момента, която сме, всеки един от тези 5 човека дава своето малко нещо, за да се получи тая песен и да се получи тая химия, която имаме. Аз съм сигурен, че дори да заменим един от елементите в Alex & Forgiv, ще се получи нещо съвсем различно. А това, което ние правим в момента, ни харесва на нас, харесва на хората, които ни слушат, и нямаме желание да го променяме просто. Мислим, че това е формулата за нашата формация и за нашата група, с която трябва да продължим. Това е формулата и написането на нашите песни. Това е интересното при нас, че всеки един от нас идва с някаква идея. Нещата се случват много спонтанно. Когато се работи повече, когато повече се събираме, когато всеки си предложи идеята, винаги някой я довърша по собствен начин. Евровизия, след нея, на къде, какви са проектите ви и над какво сте се съсредоточили в момента? Албум? Всъщност, може би след Евровизия, непосредствено целта ни е да снимаме клип. Това е нещо, което говорим от месеци. На Dream. Ами, може би на Dream. Да, не сме решили точно на коя песен. Възможно на Dream, може да е на някоя друга, но това е първото нещо. И имаме също материал за още неща. В смисъл, има почти готови песни, които само трябва да влезем да направим аранжимент заедно. Има и започнати идеи, които са паркирани за момента заради Евровизия. Така че това е следващото нещо. Говорихме си даже, извинявай, че те прекъсвам, ако минем полуфинала, да направим клип на парчето, за да можем между да го популяризираме още повече. И финала, да, малко да се пусне и по телевизия евентуално. Нещо позитивно като за финал от теб? И позитивно пожелавам на всички хора през новата година да са по-успешни, да са по-усмихнати, да имат повече желание и амбиция за живот, да дават повече от себе си и да са по-истински.